Здравейте, аз съм Давид. Аз съм Сид! Днес аз продължавам лично нашето приключение. Всичките е тук да ми прави компания, защото след това е една много тежка. Сид. Така, сега, тъй като никой не ме отговори, сам ще си ги избера. Опа. Нищо. Говори сам. Какво? Он ще отговори сам. Давид игра Borderlands. И ще го казваме в този клип, защото тук може да има повече гледания. Във Facebook страницата ни, ние имаме описание в профила ни в Vbox, имаме описание към нея, т.е. линк към нея. И Давид там питаше кой повече ви... Не, няма да пита кой повече ви харесва, защото е някаква дискриминация. Пита на коя игра повече искате да играете по въпрос. Ако ви искате вие да изберете някоя игра, сега е вашият шанс. Може да влезете в страницата ни и да изберете коя игра повече ви се гледа. Minecraft, Borderlands, Don't Starve ще качва, Давид ще качва на нея скоро. Вие също 11 левел, това най-малко. Да, GTI може да няма да стане, защото това е страх стъпа игра вече. Поне за мен. И да. Може да добавим още някакви игри, които ги имаме. Сета. И ако ви сте гледали някоя игра, може да предложите, но в това сте в групата ни. В Vbox. Предложете, ако искате някаква игра. Имаме дискусия там, чат в групата ни в Vbox. Пишете, ако ви се гледа някоя игра или на какво да играем, а може и в коментарите да напишете. Добре, мъквам за малко. Да, аз продължавам с пие срещу 11 левел, който ме прави на нищо. Взете птички, прилепче. Се заглушавам микрофона. Тантима. Бати трудния е! Аре. Първата ми смърт, не мога бъде. И сега ще качвам аз също клип на Minecraft, там както избрахте на синглплеер world ми. Там до сега говорихме с Давид, до сега го снимах даже. И питахме, ако не ви се гледа там, може тук ще ви питаме. Какво ще ви питаме, обаче аз забравих. Баси, това е дънката, мате. Забравих да ви питам. Какво ги питахме в Minecraft? Добре, гледайте клипа ми в Minecraft и ще разберете там. Да, питах дали искам да гледате. Добре. Гледайте клипа в Minecraft там, където играе сега на синглплеер. Ако изобщо се качи, не знам защо, защото нещо тъпия ми MoveMaker, Windows MoveMaker ми бъгва и понякога не ми качва видеото. И да, така. Ако се качи, го гледайте, ако не ми се качи, сори. Батки. На куме не ме вижда. Там си микрофон да виждам. Добре. Къде си? Аре, стига, аз много изпълните ме кара да бие 11 лева. Сетих се какво щяхме да кажем. Че на 100-дния ни клип може да снимаме FaceTime да правиме и да си казваме истинските имена, защото Давид нещо не иска да си казва името по принцип, но ще го накарам да си го казваме на 100-дния клип. Ако изобщо има такъв, ако не се отказваме още на 20-тия, така че няма да се отказваме. Спокойно ще качваме, колкото и рядко да качваме, пак ще качваме клипове се някога. Викайте приятели, ако искате да станем по-известни и да ни надъхате да снимаме повече. Ако ви харесват клиповете ни, викнете повече приятели, за да станем по-известни и да качваме по-често клипове и така. И добре, както винаги, ви пишам си микрофон, довиждане.
Кръв! О, хедшот! Ма не умря! Излитай! Птички! Не, защо? Давид, забрави да ти кажа да си намалиш малко звука на играта, защото всеки клип звука на играта ти е по-силен от гласа ти. Добре, намаляваме. Намали го, остави го на 10%, аре. Субтитрите ги включвам. За да мога да говоря докато... Така... Не, то уникален, не мога го изстрелям. Това ще е някакво супер дълго видео. Така, намалих играта. Сложих субтитрите, за да мога да говоря, докато някакви хора говорят други, семейно. Така, за този, който седи отпред, имам един хедшот в стока. Мерси за патроните. Оу! Бандите, какво ще ми направиш? Yes! Почна да се конвертира видеото! Yes! Поне не бъгна, както винаги ми бъгва мувмейкъра. Аз между другото бях снимал много клипове от плаване на някакви уорлдове, но не ми тръгваше... Не почваше да ми конвертира с Windows Movemaker. Това е най-тъпата програма, да. И сега почна. Супер. Вече е пич. И... на 1% е още. Ми браво на тебе. Да, 54 минути. Няма скоро. То ме направи на нищо в първи удар. Птичко, помагай. Бате! Това е много нервищо. Добре. Също в миналия клип казахме, че имаме промени в Facebook страницата ни, направихме си снимки, скоро ми се правим и лого, даже аз вече мога да направя и скоро ще направя логото. Давид, добре ли се чувам, защото ми пише, че микрофона ми сега не се чува? Ти не се чуваш, да бе, добре. Добре, значи аз сега ще направя логото. Даже аз знам сайта, от който да го направя, сега спробвам. На 3% вече. Добре. Мога да си обновим логото на Facebook страницата ни и на всичко. Добре. Идвам след малко. Бъдеще като си купа Photoshop ще подейства малко. Пак забравих си купа патрони за снайпер. Богаташ. Богаташ, добре, някаква друга тактика ми трябва да го бия то. Пишете в VBOG групата ни, имаме я, като в описанието имаме. Пишете дали искате стотния клип да е FaceTime и дали... И в коментарите може. Така че, добре, мога да съм малко досаден, така се включвам и изключвам, но нищо. Нахалник. Вече, лошо куче, далеч стой! Беги! Те зад мене са. Ще го атакувам с хедшотове, защото му няма бронята. Не се крийте, нещастни. Веднага стой мирно. Критикъл. Няма ли да вземат и свърши тия патрони, бе, бе? Стой мирно! Мога това колко много му взе направо. Мисля, че имам... Да. Ес. Не. Отивай, пиче, там. Ла. Отивай, пиче, да го бие. Добре, отдалече му бие критикали. Добре, че съм снайпер. Кръвта ми се презарежда. Птиче! Давай, птиче! Видях го. Отдалече.
Yes! Критикал! Давид, изчакай нещо. Значи ще има в описанието, ако не забравим, линк към групата ни в VBOX и линк към групата ни в страницата ни в Facebook. Така че може вече във всеки клип да ги качваме в описанието на клипа линк към групата ни и страницата. Добре, той Давид сигурно не слуша, ама вие сигурно ме слушате, така че... Давид сигурно сега се бяснате. Тамон бях го нацелил, нямам път. Аз ти си се нервил пред феновете, бе, да се не знае, бе. Трябва да си има фъстък. Фастък. Ще фъстък нас. Добре, тем си взема... О, лол. Добре ми се чу тук. Това не сте учили. Добре. Отивам последен опит и това е. Си, тук имаш нещо да казваш, давай, защото се малко сърчвам. Всички, които ни гледат профила често и ни харесват клиповете, са пичове! И ако ви е харесал този клип, дайте един лайк. Довиждане от мен. Повече няма се включвам. Добре. Аз съм още тук. Паде на земята. Добре, сега последен опит и го почвам като едното нищо. Добре. На прага ми седи един идиот. Дали ще му бие хедшот, но ясно. Това беше много криво. Мина му през пушката си. Така. Че е по-близко. Презареди. Мисля, че толкова е максималното близко, което ще си позволя. Той ме видя. Стоиш назад, бе. Ти ли те е страх? Тя ги стяга долу, бе. Какво бе? Аре, 2 шамара, 5 шамара. Ей. Какво като си 9? Знаеш колко ме е страх? Ще пусна птичето. Филето. Нещо да не рекламираме тук. Правиш, бе? Сит. Знам, че това беше ти. Кое, бе? Нещо духаше в микрофона. Аз съм си заглушил микрофона, тук сега ще го отглуших. Ти снимаш ли още, бе? Да, бе. Пичове. Добре. Добре, свалихме почти бронята. Казах ти няма да се включвам повече, ама Давид ме накара да се включвам. Добре, пука ми, добре. Не. Това ще го забързам тук, не мога. Ще сложа някаква музика и ще го забързам. Ето от сега. Вече мога да говорим нормално. Защо толкова много ми хабиш, бе? Пускаш пари, не знам откъде е. Пуснах 2 птичета. Птичиета. Това вече ми е по-точно. Ти птиче.
Останах с 2 патрона. Ще трябва да го почна с автоматика. Чакайте, май имам още снайпери, които съдържат патрони вътре. Не псувай, малкия. Не, ще му се презареди бронята! Вече започва. Отивайте, че. Гранатите не стават. Много малко му остава да умре и аз се възстановя. Цено, аз свършвам епизода и ще се видим следващия път. Довиждане.